Здравейте и добре дошли в нашите кратки обучителни филмчета. Аз се казвам Галена Митева, главен мениджър в компанията Oriflame и днес ще ви покажа как да направим нашата поръчка онлайн. Пускате вашият браузър и избирате адресът на Oriflame www.oriflame.bg. Горе вдясно ще видите бутон "Влезте". Избирате този бутон и ви се появява екранчето за въвеждане на консултантски номер и парола. Въвеждате вашият консултантски номер и вашата парола. Ако случайно сте забравили паролата си, използвайте бутонът "Забравена парола", където въведете консултантския си номер, натиснете синьото бутонче "Изпрати" и след няколко минути на вашия имейл ще пристигне вашата парола. Ако случайно сте забравили и консултантския си номер, то тогава напишете имейл на фирменият имейл на Oriflame, който е info@oriflame.bg. И така, въвели сме нашият номер и нашата парола и натискаме зеленият бутон "Влезте". Появява се основният екран на страницата на Oriflame за консултанти, на който долу вляво има бутон, лента с бутони, на която е изписан бутонът "Бърза форма за поръчка". Избирате този бутон. В появилата се бърза форма за поръчка въвеждате вашите кодове и бройки, които предварително сте си записали, когато сте вземали поръчката от клиента. Аз сега ще въведа моите. След всеки код виждате да се изписва надпис "Наличен за поръчка" или ако случайно не е наличен, тогава се изписва в червено "Не е наличен за поръчка". В момента моите продукти са налични. Проверявам си ги отново, сверявам ги с листчето си, за да няма грешка. И отивам в долния край на екрана, където натискам синият бутон "Добави в кошницата". Така, сега сме на вторият екран от изпълнението на онлайн поръчката. Този екран се нарича "Пазарска кошница". Тук вие вече виждате вашите продукти с малки снимки, с пълното им наименование, количеството точки и цената за консултант. Едно уточнение: ако вашият продукт присъства в някаква сложна оферта, на този екран вие ще виждате цената преди изчислението на сложната оферта. Тоест, възможно е да виждате малко по-високи цени, отколкото са офертите, но тези цени ще ги видите на следващите екрани, когато системата преизчисли кой от вашите продукти попада в сложна оферта. На екранът "Пазарска кошница" още можете да направите вашият wellness абонамент, т.е. да абонирате вас, вашето семейство или ваши клиенти за продукт от каталога Wellness. Както знаете, така можете да се възползвате от 25% отстъпка при направен абонамент за шейковете естествен баланс или при направен абонамент за комбинираният комплекс за мъже или жени. Друго, което можете да направите на екранът "Пазарска кошница", е да видите специалните оферти, които са изписани в дясно. Това са продукти, които обикновено не присъстват в каталога, но са на някакви специфични цени. Тези оферти се показват на всеки екран. С различни видове продукти можете да видите на всеки екран. За да разгледате и другите оферти, натиснете бутонът F5, с който вашият браузър ще се обнови, ето както в момента се случи. И аз в момента виждам, че калъфче за бижута, което не е в каталога, е намалено на консултантска цена 5,77 лв. И понеже то много ми харесва, мога да използвам бутонът "Добави в кошницата" и този намален продукт веднага влиза в моята пазарска кошница. Може да разглеждате и други такива оферти. Колкото пъти натиснете бутонът F5, толкова пъти
ще видите нови оферти в дясно на екрана. Когато сте готови с избора на вашите продукти, преминете към избор на място на доставка. Тук всички места за доставка в страната са подредени по азбучен ред А, Б, В и така нататък до Я. Специфичен начин за получаване на поръчка е получаване на поръчката ви до пощенския клон най-близко до вашия адрес. Той е поща 2. Останалите наименования на центровете за доставка са изписани по градове и след това по име на отговорника. И вие от тук можете да изберете къде желаете да получите вашата поръчка. Така, аз избирам моят център за доставка и натискам синият бутон "Продължете с поръчката". Тук системата ме запитва дали съм сигурна, че това е мястото, където желая да получа своята поръчка. Аз съм сигурна и натискам синият бутон "Да". Преминаваме към следващата, трета поред стъпка от нашата поръчка. Тази стъпка се нарича Е-магазин, първа стъпка. Тук можете също да направите ваш абонамент или хората, които имат бизнес адрес на тази стъпка, в полето адрес следва да изберат от падащото меню вторият адрес, на който желаят да получат поръчката си. Това се отнася за хората, които в момента не живеят на мястото, където е адресът им по лична карта, или в момента пътуват и искат да получат поръчката на друго място. Също така това се отнася за хората в София, които са въвели бизнес адрес и желаят да получат поръчката си по куриер на своето бизнес място, на своето работно място. Избирате от тук втория адрес. При мен в случая няма втори адрес. Избирате втория адрес и натискате бутона "Продължи". Ако няма да правите абонамент или няма да избирате адрес, на тази стъпка всички останали само избират бутона "Продължи". Сега сме на последната, четвърта стъпка от нашата поръчка, която се нарича Е-магазин, втора стъпка. Тук ние виждаме нашата поръчка с действителните цени, таксите за доставка и различни неща, които се добавят автоматично от системата. В случая имам добавена торбичка, цветна карта. Продуктите, изписани в червено, са продукти, които липсват в момента. В случая това са продукти, които са от мои чакащи поръчки и които аз очаквам да пристигнат в склада, за да ги получа. Ако на този етап желаете да направите промяна във вашата поръчка, използвайте бутонът долу вляво, наречен "Корекция". Сега ще премина през този бутон, въпреки че аз не желая да правя корекции в поръчката ми, за да видите как стават корекциите. В корекция на поръчката се изписват абсолютно всички продукти, които са във вашата поръчка, включително и тези от чакаща поръчка. Ако използвам червените бутони вдясно до всеки един продукт, аз ще премахна продукта от поръчката ми. В случая аз няма да премахвам нищо. Приемаме, че съм направила корекциите. Натискам синият бутон "Продължи". Отвеждаме до втория екран за корекция, където само трябва да натиснем синият бутон "Продължи" и се връщаме на финалната стъпка Е-магазин, втора стъпка. Оглеждаме отново нещата. Сигурни сме, че всичко е наред. В долния десен ъгъл виждаме общата сума за поръчка и общите бонус точки на нашата поръчка и преминаваме към финализиране на поръчката. Финализирането на поръчката е много важен момент и тук бъдете особено внимателни. Един път натиснали се синият бутон "Приключване на поръчката", повече по нашата поръчка не можем да правим никакви корекции. Нито корекции по отношение на продуктите, нито корекции по отношение на мястото на доставка.
И така, ако сте сигурни, че всичко сте огледали и всичко, което желаете да бъде доставено е там, преминете към натискане на синия бутон. Тук имаме две опции. Първата опция – изпращане, ще ви даде възможност вие да заплатите поръчката си по банков път след 14 дни от поръчването. За да използвате тази опция, вие трябва да имате право на кредит в системата на Oriflame, като правото на кредит се предоставя срещу копие на вашата лична карта и подписано заявление за консултант. Ако нямате или не желаете да ползвате право на кредит, то тогава използвайте втората опция – плащане с карта, която ще използвам и аз в момента, и натискате приключване на поръчка. От съображения за сигурност не мога да ви покажа плащането с карта, защото данните от моята карта ще бъдат видими за всички. Затова аз сега спирам до тук, но вие си представете, че сте натиснали синият бутон приключване на поръчка и вашата поръчка е заминала в системата на Oriflame. Очаквайте доставката ви от 24 до 48 часа, ако сте направили заявка в работен ден, или ако сте направили в събота и неделя, в първия или втория работен ден от началото на седмицата. Благодаря ви за вниманието, успех и много поръчки пожелавам!